Коста, хора, ви сте в поредния епизод на Skyblock с Helmbo Gaming, аз съм Gamer TV. Да, и това може да го изтеглите от Muppet Master. Да ни казваш, че сме го чуете, нали? Да. Аз съм на 19 му скин от 2014 до 2015, къде знае. Картофки. Аз картофите съм любим. Те направени ли са Невил, всичко. Има лъкове, моркове. Събери морковите, аз ще събера. Трябва да идем автоджампта, да ще ме развали. Автоджампа не ме развали. Чакай сега, аз искам да джампна на този парк. На мен. Бягай там. Абе, скачи. Ходи, откъде ли скочи? Засилих се и скочи ли? Засили се и скочи. Тук но гадния ръб има. Да, ето, лесно. Аз съм с автоджампа да го скочих. Бе, да ти помогна. Пак аз се и направи грешка като тебе. Като не ми снимахме. Аз събирам дърво и ти събирай. Поредица има ми на нея. Пиздърец съм. Няма да падна само карагоса. Само виждате, ама който е... Този карагоски има мъска на карагец. Има карагец. Пазай при мен нещо такова. Ти събери фермите. Аз съм тук. Как да събира другата ферма? Как се казваш? Морковената. Да. Ето. Ако може да се намалиш малко звука, защото да се чуваме. Намали си аз го намалих целия. Намали си го и ти. Ето и моя намален, аз не ползвам. Аз не играя с звук. Не знам с чудовище ли играем, да знам. Виж. Ще да пънат морко. Имам и кабелстон генератор, ето съм. Някой ни направил. И канал има тук. Ето YouTube, нещо там тук. Оставя ето му канала и това в Twitter и... Тихо. Ай, чух някой да ми вика името е. Да не му си тук. Да не е Макс. Кос... И физето. И Няма Спайс. пише гейминг. Пиши Спайс. Спайс. Аз съм с Спайс. Да. Ето съм Спайс. Ето джингър в където. О, 21 моркове има. Да ги изнесе няколко и тук трябва да се... Аз ще окастра и супер пълна. някой... Опа, на какво съм да падна отгоре? О, ще имаш лък. Има. И честа има неща. А може да ме... Аз имам храна. Ти колко имаш храна? Аз имам 21, чакайте. Дето морковите да. Вземам аз лъка и ти Да, направи. Ти си карагъл, затова ти ставим въдицата. Съм с карагъл. Сега само да ловя риба. Аз съм много добре с рибата. Карагъл, тя Аз съм да покрепат. посадя дърва, ще трябва. И са слайса покрепа ми. Да. Откъде да ловя риба? Ето е тук. Хвърля и тише и ай. Лови риба и сега ще гледаме как лови риба. Хвърли го извън острова. Чакай сега. Може да има риби откъде знае. Ето нещо много маха ще накара. Добре, аз почвам вече тук да правя някакви неща. Няма риба. Карагъста няма риба. Аз съм по-го не искам да е тук също. Аз съм водицата, не трябва. Аз само храната да взема. Чакайте. Вземай легото и да махам да оправим малко да го поправим. И тук горе трябва да го правим. Да, аз Ще имам с него, не се сигурам. чакай сега да хвърля малко дърво. Ето дърво. Ето. Колко? Аз не ги вземах. Чакай легото тогава. Легото е бъднат, нали? Начни легото. Трябва да ти го метна на тебе да го сложиш ти. Ако искаш го ще и честата или не? Слагай го. Чакай, вече е супер, ама ти да ти го друга, ама кай. Ще се оправи като рестартна, ама няма да го правя. Трябва да звъдна. Направи пръчки и ще оправим малко тавана. Добре, аз стоям да събирам. Не знам как са го направили този генератор, what the fuck? То е с вода, ма. Ние сме го правили с тебе, нали? Ама не, то си е по-различен. То с по-дълъг вода има. Аз събирам кабела сега. Да ти помогна. Я чакай, аз съм там малко да събера. Я да събера още две. Трябва да видим за моите, за колко ми трябва да си променя името. На кирката ми. И не Ще е по-отирано. Да.
Да. Бягай. Зеленый. Не, да, къде го служа? Дай го. Зомбите там трябва да на другия остров. Колко острова тук има? Много. Един майче. Трябва да ни колко. Един дайте. Те не се видят, тут съм далече и остане тук половината от конето. Я ставам тук. Аз почвам да справя инструментите, тези неща. Най-важното, братва, кирка. Аз вземам 9. Колко знам? Ела тук, ела, да дам меч. Хвърлям ти меч. Аз вземам 11. Сложих ти често неща и на тебе ти хвърлих един Аз имам кирка, аз имам кирка. Аз ще направя мойна. Дървото ни е най-важното за сега. Да, я взимам да спаваме никакви Ирон. Аз ще отида да копам и така. Ако има спаунер на другия остров. Може. То не е ли очевидно? Ще идем. Чай, ще им дойдем косата. Ще използваш. Не познам как. Не е хак. Той от нахива начините. Дай да се идем около това. Лата. Какво намери? Ама си взех малко дърпа, как за пса. Защото може да пани някой път. Ето, тъй. Какво сега ще правим? Ще правим сега. Сега да си отправим по-малко. Да. Тъй. На мен бъгнала ли ти ръката, виж? На мен не ми е бъгнала ръката. На мен не ми е бъгнала. А на мен... Когато яжеш коня, тай ти е ръката и тъй как изправено. Скеда на файт съм наистарим много кефи. С генератор ще да ми работи. Да, повече. То пада от тук ли е? Какво падало? Ето е чак. Опа. Не се стряскай, и ти съм го правил преди. Може да имаш кирка под ръка. Чакай се, тисна рята. Малко да Тук служил кабел, но не трябва. Какво ще да правим сега? Да измислим дизайн на моето хаус. Тук има за полум някакви дупки. Така. Най-много ще им трябва такова. Аз ще се кача върху таковата. Дърво ли? Да се греши. Не бе, тук ако правим какво обичаш. Камък ако имаш. Имам 3. Влад, как ми заби? Ти. На мен не ми заби. Как ликна? Гладен съм аз. Трябва да изпечем храна. Аз не яхме храна имаш. Аз изпих. Как ще да бъгнем кабелството? Какви файл хакове трябва да използвам тук? Обто джампам не си чува. Чакай сега да изпечем малко храна. И мога да си спика лъка, но не искам. Лъка не е най-важният. Да, С един стък средли, който не си чуйте на лиса ти са. Не трябва да слагам такова. Те са чуйтари! Печката им трябва да ни угасва, но не могат да се направят. Можем да намерим канали. Имат оставили канали и инстаграма. Покажи ми го, покажи ми. Ето канал тук е хилка. Трябва да го видим, ако е истина. Ако ще стои. Ако не са го изтерили или са го хакнали. Дано да имам кинг инвентори. Ама той не много ясно няма да имам. Защото тези команди не правят с Майнкрафт. Не са за нашата версия. Извинете, че копаме. Нищо не Да, преди вече изкараха 1.4. Да. Изтеглите сега за Mobile Master. Който не знае. Ама не може да се играе само. What? Но първо се спомням. Бекерка. Аз съм наистина на гео, тига че пише. Я ти пробвайте. Аз... Дали имам команди, бе? Искам да идете нещо. Крива черта ги има отпробвай. Мусъга имаме. Да. Я пробвам с мусъга. Не става. Пробвай с мусъга. Крива черта мусъга. Пише и аз. Мусъга. Нещо пише. Геймера ти види? Да. Не разбирам аз такива неща. Отделно ти ви.
Не става, то е натиск. Става. Это не картофель. Жареный. Или картофель сын. Ты. Да, сега да правя такова покрива. Уф, пак трябва да се кача. Не пойму. Смотрите тук как ги мапа с строителите си. Ето ти не е много лесно да направиш мапа. А да, съм са на кои. Не, после сега като свършиш клипа може да... Да играем още. Ако искат да сега... Като свършиш този клип... Да, може да снимам на малко фен карти. Искаш? Ти верка, карти. Да. Ако намерим така мап. Аз имам на UAC PvP. Скайп поставят ли нещо такова да раздърат? О, как забих дървото и влязох в него направо. Не ладно. Ама не умре. Дървото не съм го правил. То зато не са и те спомня. О, тук има саплинги, трябва да се съсаждаме. Ами аз съм засадил както идваш. И аз заспреждам къде. Те или сега легни на леглото и стани да ти засекне спаунпоинт. На мен ли? Да. На мен ми се оправи да готвичи. Окей. Достатъчно саплинги. И кажеш. Ама ни трябва да легнем двамата да се сети. Ами ние само на тебе и ти чакай се. Знам една команда. Таймсет. Ами искам да чуя командите. Ама видя ли някои команди не стават? Да, без гемот. Читайте. Вече става. Като превъртим вече този мап, като много играем, вече може да малко дълго време с асистенти. Много ясно. Що време, може да си запазим. Сейчас къде съм това рудри. Виж най-висок съм. Гледай, къде съм. Аллаху акбар. Тъй. Чупи листата, че те... Абсолютно. Саплинг! Спомня нека не мога. Ти не го знаеш. Какви са те стабелки? Табелка, мам. Бе, какво ще ти строя? Ябълка! Чакай, трябваше да ти прочета, ама не трябва да ти добавя. Ябълка! Сега не ми зачекам. Я бягай. Ябълка. Табелите, що не могат да са като е... В компютърския му имач. Да, на компютъра май можете, не знам къде да... Просто ми... Хелън, който го влизат с... Бе, чакай, бе. Това ли има, ако има зомби, къде сега искам да цепна едно. Аз ще почна да строя към другия строя. С дървата. Кабосно. С дърт. С кабосно е. Кабосно имам безкрайен. Ако искаш почни, аз ще почна да събирам дърт. С кабосно почвам. Окей. Аллаху акбар. Ще и да се прибиш. Трябва да кучи. Аз тук ще оправя малко, защото тъй, както ги нахвърлял тук. Чакай, тук има нещо. Лава. Чакай, аз мога да се... Чакай. Аллаху акбар. Чакай, че да се... Качай. Много мотив. Там, дето Файс и Миргата правят кандидатура. Гледал ли си го? Иляхо. Да, не те спомни на другия остров. Иляхо акбар. Иляхо, първата жертва. Аз не бях първата жертва. Аз ще строим от дърво, не ме бърка сега. Аз кабосно събрам. То, който го направи чойтер. мапа, е заспал. Как може да сложи един блок? И тъй аз го нали го щупя и викам под него нали ще има много блокове. Как другите, ама тото Чойтер. заспални. Добре, ще го нахейтим. Ще го нахейтим, ако трябва. И сега ако още един път умра, направо ще спирам да играм Майнкрафт. И ето и ти ще умреш и вие на кръсъл. Аз съм слаб. И сега ще умрем всичките мисли. Извинете, ама телефона ми пусна на пилка. Вече почна и другият телефон. Чисто. Да, шипчи, вече ме... Ако имаш дърво, дай. Какво съм ти нося? Колко? 14. Окей. Тук малко ще странен моста. И да, хора, това беше, надявам се клипът да ви е харесал. Дайте лайк, абонирайте се, Тани и goodbye. Goodbye.